Уважаеми дами и господа, от картата, лупата 005 синия, 005, аз Антони Найденов. Да е по-лесно. Нека по този начин да представя, сам че съм на Вилаком сега и съм на А1, двата телекомуникационни оператора. Нека да ви кажа как ме преследваше метрата в нас с дуплекса с слушалките, спрямо дуплекса с като слушам музика и битбоксом, спрямо както се тресат гърлото, трусам ви гърлото, тресе се, заедно с черния ми дроб, белия ми дроб, това е самата истина, доста неудобно. Да уволнят всички артисти, да останете без работа, с голямо желание го казвам това нещо. Да ви кажа защо. Защо сте буклука в София и в останалите области, убивате хората, има остатъчна стойност от трептението, засягате останалите. Не съм само един, имайте го напред това нещо, защото лъжите професионално и сте гнусни. Просто вие не сте българи, вие сте българи-убийци от IT сектора и Алекс Нива иска да е по-лесно, както вашия. Това е. И аз не те искам, защото си лигла. Същевременно Алекс не искат вашия. Така че Алекс смаза вашия да е по-лесно, моята Алекс да е по-лесно, тя е софтуерна програма, не е човек по принцип, май аз не съм човек, въпреки съм човек. 1% на милион. Или на 1000. Всичко добро или на 100. Всичко добро е пожелавам. Допълнително не обичам ласкателствата, фалшивите ласкателства и продълженията. Спрямо шилометърната вълна, всеки доблестен мъж и жена също. Това, което мога да ви кажа, всичко добро.